Казвам се отец Методий Корчев и съм служител в храм Свети Кирил и Методий в град София. В нашия храм се пазят мощи на свети великомъченик и целител Пантелеймон, като е роден в Никомидия от родители майка християнка, а баща езичник. Първоначално майката подвела Пантелеймон в християнската вяра, но след ранната икончина възпитанието се възприело от неговия баща, който го повел в елински училища, предал го да се учи на лекарски занаят при най-известния тамошен лекар. И по този начин младия Пантелеймон бързо забравил за Христа и се отдал изцяло на учението си. Изпъкал сред своите съученици като буден момък и бързо усвоявал лекарското знание. Станало така, че учителят, който е бил и придворен лекар и го е въвел, представил пред Максимиян, който много го харесал и настоял учителят му по-усърдно да се занимава с него, за да може в бъдеще да го вземе при себе си в двореца като придворен лекар. Ставало така, че там, където живеел неговият учител, всеки ден отивайки на училище, свети Пантелеймон минава покрай една малка скупена пещурка, в която живеел беден християнски свещеник, заедно с още двама християни. И веднъж по Божие внушение свещеникът спрял Пантелеймон, подхванали разговор и някаква дружба, в която се водили искрени разговори за вярата, за Христа. И тогава Пантелеймон си спомнил всичко това, което неговата майка го е учила и наставлявала. Един ден, когато Пантелеймон също отивал на училище, видял на пътя едно ухапано дете от отровна змия. Змията още лежала при детето, а детето вече предавало Богодух. И първата реакция му била паника, но след това си спомнял по думите на този стар свещеник, че Христос е лечител и на тялото и на душата. И молейки се, призовал Христовото име и чрез това възкресил детето. А змията в същия миг умряла. Тогава не останали никакви колебания в сърцето на Пантелеймон и отишъл и се приел кръщение от ръката на този свещеник. С времето започнал все повече, винаги, когато всъщност лекува, да произвежда името на Христа и по този начин надминял всички свои съученици в лекарското изкуство, дори придобил, т.е. спечелил си тяхната злоба, защото когато лекувал, той не взимал никога пари за своето лечение.